Здравейте хора, вече от 14 дни карам само на плодове и чай и тук съм за да говоря за моето лично преживяване. Само да вметна в началото, няма да се правя на доктор да ви обяснявам всичките биологични процеси, които се случват в тялото ви по време на това плодолечение, а по-скоро ще вляза в ролята на клиент, който иска да ви обясни как се чувствате, лесно ли е, тежко ли е, може ли да стоиш гладен, можеш ли да си продуктивен, лесно ли е да си водиш нормалния начин на живот и всичките процеси за започването на самото плодолечение. Та позволете ми да се върна малко назад и да ви обясня какво представлява самото плодолечение. Плодолечението е форма на гладолечение, създадено от Лидия Ковачева и в момента наследено от доктор Емилова, чийто център е точно зад мен. Плодолечението се изразява в това да редувате чай и плодове на всеки 2 часа в продължение на 14, 27 дни в зависимост от периода, като след това е придружено с захранване на половината от дните, които сте гладували. Та защо реших да започна плодолечение? Като малък бях диагностициран с алергия към полени, към животни, към някои растения, а като човек, който обича да обикаля целия свят, не мисля, че трябва да се ограничавам към тази алергия. Затова започнах да пия антихистамини, мисля, че антихистамини се водят, но заблязах, че нямат никакъв положителен ефект върху мене и ме кара да се чувствам изморен. Оттам баща ми се запозна и реши да се подложи на самото плодолечение и от него главно научих за сам. И сега ще ви обясня каква е цялата процедура и как се започва, има ли подготвителен период, няма ли въобще, прави ли са нещо или не. Както виждате, в момента съм на Свети Константин Елена, но съм дошъл тук да се почивам, защото е средата на март и още е супер студено. А съм тук, тъй като клиниката на доктор Емилова е точно на Свети Константин Елена в хотел Палас, 5-звезден хотел. Как започва цялото нещо? Доктор Емилова си има уебсайт, в който може да влезете само като напишете доктор Емилова. В него ще може да запознаете с всичките форми на гладолечение, като те са 2-3, има плодолечение на плодове и чай, има гладолечение на дестилирана вода, което е по-тежко, и има абсолютно и трети режим, който е сух режим. Мисля, че в нейния уебсайт не е описан, но да, по принцип знам за него. Сух режим. Това е нищо да не ядете и мисля, че се прави за около 1-2 дена, но там няма много информация. Та избирате, виждате какви са ползите и изпитанията на двете форми на гладолечение и си избирате. След това звъните на телефонния номер, буквате се час за хотела зад мен и отивате на амбулаторни изследвания. Ами най-просто казано, изследване на кръвта, качвате се на кантар, за да видите съотношение на телесна срещу мускулна маса и правите си кардиограма, както и рентген на стомашни органи. По този начин ще разберете дали може дали тялото ви ще може да се приспособи към цялата диета и дали ще може да го изтърпите успешно. Също така ще разберете дали имате някакви болести и по този начин доктор Емилова ще може да прецени от колко дни имате нужда да гладувате. Като опциите са 7, 14 и 20 дена. Аз минах през целият този период и при мен беше изчислено, че трябва да гладувам 14 дни и след това да захранвам 7. Като днес е точно 13-я ми ден и затова съм тук, за да си взема лист, в който има ден по ден какво трябва да ям, за да мога да се захраня. Какво се има предвид под захранване? След като сте гладували 14 дни, целият ви корем е в статично положение, изпразнено положение, както искате го наречете. И ако изядете и ако представете си 14 дни сте карали само на плодове и чай и решите на следващия ден да изядете една паржола или една пица, най-нормалното нещо, което да стане е или да получите диария, или да го изповръщате, може да влезете в болница. Да, страничните ефекти може да са доста тегави. Затова има процес на захранване. Като процес на захранване е постепенно включване на всички храни от вашето ежедневие. Като се започва лека по лека, например, първо започва с зеленчуци, след това се вкарва хлебни изделия, след това се вкарват млечни изделия и накрая местни изделия. То начин целият ви организъм напълно се приспособява към стария ви начин на живот и може да започнете да заживеете отново. Та след като си имате вече някаква обща представа какво съм правил последните 14 дни и какво се опитвам да направя, искам да ви поговоря сега малко за личното си преживяване, дали е сложно и въобще няма да лъжа, не е лесно. Мога да започна от там, че първите 3 дни е най-тежко. И това е защото карвате тялото си в едно стресово положение, в което му давате само чай и плодове, а вие сте свикнали да хапвате пръчици, чипсчета, да пиете колечки, да едете круасанчета, да едете някакви глупости или с другото време да си ядете закуска, обяд и вечеря, или най-общо взето казано свикнали сте на много повече храна, отколкото приемат. И затова първите 3 дни са най-тежки, изпитвате голям глад, раздразнение, нервни сте, но да, трябва да минете първите 3-4 дни, ви гарантирам, че положителните ефекти се виждат. И като от 5 до 10 ден мога да ви кажа, че въобще няма никаква разлика. Вие вече сте си направили навика да ядете плодове и чай на всеки 2 часа и въобще не изпитвате никакъв проблем. Имате много повече енергия, много по-лесно заспивате вечер, много по-добре се наспивате, тъй като, както знаете, като се наедете вечер и слегнете, голяма част от енергията ви отива да храносмо храната и не може да се възстановите добре на сутринта. И след 10-я ден идва една малко по-тегава част, тъй като вече имате недостиг на нутриенти. Започнете да изпитвате умора, ще ви се понижи кръвното рязко, ще ви се висвят, няма да имате никаква енергия и тогава трябва да започнете да приемате зеленчуков бульон. Това е най-лесното нещо, което може да се направите. Буквално, взимате тенджера, слагате малко нарязан картоф обелен, слагате малко обелен морков и завирате. Варите го и пиете само бульона. По този начин, още докато го
пийте, усещате прилива на енергия, тъй като се зареждат с много минерали и витамини, които тялото ви е изразходило през последните 14 дни на гладолечение. И така с бульона продължавате, докато свършите целия ви период на подолечение и започнете процеса на захранване. Сега, нямам никакъв опит за процеса на захранване, но от опита на баща ми и на много други хора, които съм говорил с тях и подкасти, които съм слушал, всеки казва, че периода на захранване е най-тежък, тъй като след като започнете да ядете малко целия ви корем се разяжда, искате да ядете повече и започвате да се изкушавате да ядете. И тогава вече идва ред на волята и се зависи цял вас дали ще може да го направите качествено или ще го направите джаста праста. Защото голям процент от хората, които започват захранването, го правят малко джаста праста, като по джаста праста имам предвид давате 7 дни захранване и ти на 5-я ден вече осъзнаваш, че си добре захранен и коремът ти вече функционира нормално и решаваш последните 2 дена да ги скипнеш и започваш да си ядеш още от 5 ден нормално ти храни. Така както ви казах, ще стигнем до момента, в който си говорим защо клиниката на доктор Емилова е в 5-звезден хотел на брега на морето. Ами да, доктор Емилова предлага 2 начина да направите да се подложите на подолечение или на гладолечение, зависи на какво се подлагате. Първата ви опция е в самия хотел, като там екипа на доктор Емилова ще полага ежедневни грижи за вас, ще ви правят програма, за да не скучаете. Като общо взето се в една сейф среда, тъй като сте заобиколени от хора, които имат еднакви цели, еднаква мотивация, всички те гладуват и са на различни форми на подолечение и гладолечение и взаимно се подкрепяте. Но естествено с всички тия луксозни работи си идва и цената. Като нямам на идея колко е на нощувка, но единствено което знам, че е 20 дена плюс 10 дни захранване, 20 дни подолечение и гладолечение плюс 10 дни захранване е между 3000 и 3500 лева, което не всеки може да си го позволи. Затова втората ви опция, която естествено няма кой да възпре, е да си го направите целият процес просто в домашни условия. Но с това си идват и доста недостатъци, тъй като у вас никой не е подложен на подолечение и всички други членове на семейството, приятели ядат около вас, готвят саманджи в къщи и това е нещо, което със сигурност ще ви раздразни. Обонянието ви хора се завсилва по 3, по 4, усещате някакви манджи в парка, примерно се разхождам и усещам някакви манджи, които никой друг не усеща, да, но много се засилва обонянието. Зато и че да, много по-тежко е и ако нямате воля, доста сложно ще издържите в домашни условия. Но мога да ви кажа, че макар да е много тегаво, ако се абстрахирате от цялата храна и я приемете като нещо, което е вредност, гадно, просто се настроите гадно срещу храната за следващите 15 дена. Казвайте си, че всички хора са около вас са просто ни консуматори и просто надъхвайте по някакъв начин хора, за да може да го минете. Казвам ви, възможно е, сложно е, но е възможно. Покрай мен са минали пици, кисело зеле, което на вечерта като си легна сънувам, но въобще нищо не съм опитал от нито една храна и аз съм личен пример, че подолечението в домашни условия е напълно възможно. Като да, хора, както ви казах, вие в домашни условия, ако се абстрахирате и послушате всички тия съвети, които ви казвам, за майндсета, към който да положите за самото подолечение в домашни условия, ви гарантирам, че в домашни условия ви може да продължите да се живеете с един съвсем нормален живот. Мога да ви кажа, че съм сходил, че през тези 14 дни съм сходил на училище, правил съм всички тестови за отличен, ходил съм на плани, съм плувал 1 км, излезал съм с приятели, вървял съм по 30 000 крачки на ден и съм плувал 1 км и съм ходил на училище и това въобще не ми пречел. На обяд може да спите по 20 минути, ако се чувствате уморени, след 10-я ден си пите бульончето и пак си имате енергия. Буквално просто, ако се настроите, че няма да ядете 14 дни, може да живеете един съвсем нормален начин на живот, както си живеете по принцип. Като хора сега искам малко да поговорим за най-важните особености и тънкости при подолечението. Естествено, вие като си направите изследванията, първите изследвания пред доктор Емилова и ви дадат колко време ще трябва да гладувате, виж получили ли с подробно обяснение, но все пак искам да апелирам тук. Най-важните работи са първо да не смесвате плодовете. В 8 часа ядете ябълки, в 10 часа круши, в 12 часа банани. Не микс, не плодов микс, тъй като корема ви със сигурност силно се разразни. И другото е да не смесвате билките на самите чая ви. Чай от лайка, след 2 часа чай от мащерка и след 2 часа чай от жълт кантарион. И сега случайно ще питате какво да правя, ако си изтърва чая в 10 часа сутринта. Ами много просто не пийте чай. Може да пиете малко вода, малко топла вода, може да пиете малко вода и ефектът е долу-горе същия. Може да замесвате от време на време с вода, но гледайте да спиете чая, защото не винаги на разположение имаме чай и плодове, но гледна точка за плодовете, там ви препоръчвам да не ги изтървате, тъй като имате само 3 хранения на ден с плодове и не вярвам да искате да изтървете някой от тях. Като на ден долу-горе ще може да приемате между 1 кг и 2 кг. И също ще ви кажа някакви тънкости как да минете първите 3 дни, когато, както ви кажа, ще изписате сериозен глад, ще бъдете раздразнителни и т.н. Значи приемате много плодове, просто са тъпче, в смисъл, не да са тъпче, ама приемате колкото си искате плодове, докато се заситите.
по този начин тялото ви по-спокойно, по-постепенно се адаптира към процеса на подолечение и не ви е чак толкова сложно. Но вече след като свикнете и влезете в 4-5 ден, както казах, 5 до 10 ден, вие сте във върха на силите си, тогава вече се стремете между 1 кг и 2 кг, но то тялото ви говори, просто слушайте тялото си, ви няма да може да идете повече. На същата са по-лесно и да. И накрая да поговорим малко за цените. Да, както ви казах, хотела с всичко и един месец примерно, вие към 3000 лева. И тия, които са решили да го правят в домашна условия, не е отново без пари, тъй като амбулаторните прегледи са 220 лева. Ако ви препоръча да вземете някакъв пробиотик или витамини от техния магазин, ще ви излезе още към над 300 най-вероятно. И сега бих ли повторил целият процес на подолечение отново? Да поставя съм си го като цел всяка година да гладувам поне по един път, за да мога да се прочистя не от вредните храни, то от вредния свят, в който живеем, защото всичко е вредно, като замислите. И сега за тия, които вече са на средата на подолечението и им е гадно, бих искал да ви кажа, че ефекти от подолечението започват след 8-я ден, започва изчистването на всичките ви органи от все различни патогени. До 8-я ден е само процес на горене на мазнини и ако спрете и ако решите да се откажете 7-8 ден, единственото, което ще стане е, че сте изгорили излишни килограми, може да не са излишни, но за мен е принципно ще да бъдат излишни, защото аз от 71 кг, тук ще минах кантар при доктора Милова и съм 64 кг. И ако се бях отказал от 8 ден, нямаше да имам никакви ползи върху вътрешните органи и нямаше да се възползвам от пречиствателния процес на самата диета. И с това последно важно мятане бих искал да завърша целия клип, като се надявам да съм успяла да инспирирам и мотивирам да започнете гладоучение. Както вече пред вас съм, жив съм, здрав съм и остава сам да се захраня и да стискам палци, че няма да имам повече алергия. Не забравяйте да ме последвате и в Instagram, тъй като там пускаме ежедневно сторията, как минава всеки един мой ден от подолечението. И по този начин се надявам да инспирирам и други хора да се подложат на самата диета. И не на последно място, хора, абонирайте се за канала, тъй като контентът продължава и никога няма да спира.